Coisa? E pra onde? Né? Dupka tá na Gaza. Trai uma aquela gastupá. Iziara chichki. Konigina budeš. Ne, baba da tu se ni poradi. Konigina budeš se. Da, pa strana. Koliko kadrov se konik? Da može i pobrzo na sega, ne može. Sada se kazu za tjaška. За да се разшие някакво. Така. Сега трябва да направим лице в дебелче. Ма трябва да е по-яко още един път. Чакай бе, той има отгоре лице. О, ти си ги протрил, що не ми каза, бе, сега ще минем по-навътре. Съм ги напардял, ма. И това го заснехме. Толкова непринудено. Бузева станала. Станала бузева ми се струва. Камерата качва 5 кг. Трябва да го забравим. Когато гледаме. Задълбаваме седалищните си. Ако стъпах тук? Пари стъпваш върху пари. Ключе. Това не е много по правилата на шията. Гардеробът пляска. Гардеробът и ръкоплещи. Плещи са своите плещи. Не е много по правилата това, дето не правихме току-що. Еш как го чепка, гледа го чепка. Еш какъв честота на бода гледа. Сега правим укрепващ лице в тегел. Да не се получава вече така. На едно кръче. Ажитерено. Formed then? Formed? Зимчо, Боряна, къде ка фонд? Готов. Гарантирано качество. Ефектът вау! Да си вносите със здраве!